Чревната бариера е защитата, която спира токсини, висока концентрация биогенни амини и липополизахариди да навлизат в кръвта. Това пази тялото от възпаление, но много ежедневни навици отслабват чревната бариера и водят до пропускливи черва. Когато фибрите са малко, полезните бактерии, които произвеждат късоверижни масни киселини, намаляват. Това позволява на потенциално патогенни бактерии да се размножават и отслабва самата бариера. Номер 2. Хроничен стрес. Стресът забавя чревното преминаване, прави червата по-пропускливи и намалява лактобацили и бифидобактерии, които са ключови за здрава чревна бариера. Номер 3. Чести антибиотични курсове без възстановяване на чревния микробиом. Антибиотиците могат да намалят ключови полезни бактерии за седмици до месеци, което оставя чревната бариера уязвима към токсини, възпаление и дисбиоза. Номер 4. Вредни преработени храни. Те нарушават мукозния слой, подхранват вредните бактерии и повишават възпалението. Какво е дългосрочното решение? Прясно и разнообразно хранене с 25 до 30 грама фибри дневно. Качествени пробиотични източници с бутират продуциращи бактерии. Активност и техники за намаляване на стреса. В моята практика препоръчвам висококачествените немски пробиотици на HLH Biopharma. Ако темата ти е интересна, ме последвай за още полезни съвети.